Завръщането на коня Вихър. Новата модификация 223. Айде, Вихъре! Давай, моето момче! Само газ! Давай, Вихъре! Излез! Излез! Излез, Вихъре! Айде! Излез, моето момче! Излез! Излез! Ей, Вихъре! Дай да включим на друга предавка! Настъпи малко гъста, Вихърче! Айде, моето момче! Излез! Ей, Вихъре! Айде сега, моето момче, да изкараме малко копитата! Айде, моето момче! Пускай копитата, моето момче! Давай!